Здравейте, посетители на YouTube, аз съм Пламен и днес ще ви покажа как се прави меч на Майнкрафт. И като за начало, това е първи епизод на как се прави. Събирате две дърво. Нали там каквото и да е. Правите крафтинг тейбъл. Така. Правите си пръчки. Слагате две така. Не така, не. Бърках се. И ето така се прави меч на Майнкрафт. Това е първи епизод на Майнкрафт как се прави. Това беше всичко от мен.